Здравейте, пак се връщам. Тук сме в нови неща. Чай ти не служа. Тако. Правя така тъй. Yes. Коста на гръмна бомбата ли? Майко. Басте. Тук продължаваме. Просто спрях клипа. Не, че го спряхме, просто, нали, знаете, ви казах, че няма много памет и се стана, ама спря от само себе си, не че аз искам. И така ще прави епизоди. Не знам колко епизоди ще правя, около 12 епизода. Най-много. Сега пазим тук. Тук ба се приклещото. Вижте още нещо, какво нам видя. Мога ги убият и те. Много съм добър. Вижте каква снимка. Взимам това, защото те ми хареса. И това... Я чакайте. Не видите още нещо. Чай, как беше, бе? Айте. Не, бе. Айте беше. И не се слага. Айде. Дихме. Победихме. А как? Уеш. Какво? Пусна пак. Просто минах ниво. Така че пак се пускам тук. От туристи, в принцип сега. Сега. Пищаците. Ако казвам пищаци, нямам предвид пишки. Стига, не мога да зарежам. Ония си маха пистолета. Виждам тук някакъв пистолет пада от седмия етаж. Мога да зарежам. Сега бягай сега. Вижте как ще ги изигра. Пицата ми направят номер, ама навенка няма направят никога номер. Гледай сега. Ще ги изигра толкова всяко. Бегай са оттам, бе. Айде, бягай се.
Айде. Теглите се. Ето, той да не е снайпер, бе. Аз някой път ще направя епизоди на Counter 80, не 66, 86. 3D Counter сака, за мен 3D. Много яко. В принцип, той ниво не е ми яко, също така яко той ниво. И то главното. Айде да дадеш ти началното ниво. Ей тук. Тук принцип повече съм пускал и съм свикнал. Не трябваше да стои. Карай. Нищо. Мога ги убивам, а това не знам дали можеш. Оп! Че не скочих. Това да го траса по клъвичката. Сега те са на другата страна. Или някъде е там. На там са не. Втора ще. Айде. Вече идват сега. Идват цял там. Идват. Наши. Всичко става. Там мога ги нападнеш. Сега. Тройка. Сега това го следвам с ножка. Гледайте. И го убих. Айде убих. Майко, щях да го убия то. С ножка. Това не съм аз. То съм виждал това е това. Аз на компютъра лаптопа имам компютър, ама не снимам на него. Защото имам около 6-7 игри. Майнкрафт, ама аз имам уни игри там, дето не ми работят, дето и са на лаптопа, разбира се. Чай! Ос. Yes, baby. Бай. Леся ще ги утре. Абе, как така, бе? Всичко наред ли? Трябва да се взема нещо като пистолета. Ай само. Само ходиш дето си искаш и когато някой те стреля, няма да уби. Ти му защита. Искам да знам да идват тия скапани. Това защита. Сега гледай. Скачам изведнъж. Мога хора колкото си искам пъти. Ай, стреляй малко. Никъде се скрътка. Гледай къде се играе кантарчета.
Балняк. О! Така е много тъпно, защото не знаеш къде може да те стреля. Те могат да убият. Айде, вече ще му убият. Аз тук ще защитавам. Че е там? Те могат да се убият, май. Те ста. Ей, сега какво ста? Мале. Нокаут. Оу. Какво ти става? Всичко добре ли? Тихо. Аз съм ги свършил. Тай. Моите ще издържи до 23 минути. Ще го направя около 13 минути. Аж малко. Повете си. На телефона. Айде. Мале, ти знаете ли как ще ги уби? Че да си правят тук камерчетата. Толкова ти стреля, бе. Гледай, тя бомбички като тук. Ей се само да се появявам се. Айде, ала, бе. Ей. Мале, не ги отрепах. Не знаят, че отгоре мой има снайпер. Айде, ала, така. Лесички са ще ги убия там долу. Мале, тия ще пробият защита. Абе, снайпер. Ай, латка. Няма повече. Не мога да скоча от той. Тъй може. Като... Бих си. О май гът, и аз си викам. И това ще е за мен от клипа. Дано да ви е харесал. Ще правя още 10 епизода и чао!
Дано да ви е харесал. Чао!